Ето ги, да. Кефи ли те Вера? Искате се сни? Тя се кефи. Еди да нямаш щита и много силно щита. Нищо да, ще вресне, ще Те малко плакопи. това също, че не е силно. Стриги лице да живе. Виж кръчето как я да кача. Оди ми, я да Ами, по-нежно съм дал. Тя какво прави, кефи ли? Тя ме гледа. Тя, ако може, тя ще да се опита да го хване. Тя се опитва горите нещо. Или просто ще... И тя протяга ръка. Виж ли как протяга ръка? Прави нещо. И потритка. Кой забеляза камерата? Ешко? Айде, спирам. Добре.